Кажи, бабо, дай го на Крокито. Кажи, Кроки, ето топчето. Кроки. Ето го Крокито, виж го къде е, с това голяма уста е крокодила. Видя ли го? Видя го, бабо. Ето виж какво прави сега. Леле, дай му топчето, бабо, моля те, Вивка. Моля те, дай му топчето, бабо. Дай му го, за да не се сърди. Да му го дадем ли, пиленце? Дай. Айде да се цункаме. И така. Цункаме ли се? Патата. Патето. Ето го и там малкото пате. Ето го и другото пате. Виждаш ли го тук сега, баба, как го снима? Да. Ето. Ще му върнеш ли топката, бабо, защото тая топка е на Крокито? Тук от машината, бабо, защото ще ни се карат, моля те. Моля те, бабо, върни я. Метни му я, бабо, на Кроки. Моля те, бабо.